И здравейте хора, в този клип ще ви покажа как да наредите купчето на Рубик 2 по 2. Сега ще го разбъркам. После някак го бъркам. Добре, ето, разбъркаме. Както и при купчето 3 по 3, първо трябва да наредите едната страна. Ето, бялата. Така, сега. Тук виждаме, че е червено. Тук две оранжево и зелено. Синьо и зелено. Оранжево и синьо. Правите тази форма, която сега ще ви кажа, срещу тези два цвята, които са наредени. И ето тук. Правите, сваляте. И ето. И ето наредихме първия ред. Сега. Тук формата е малко по-сложна. Не е по-сложна, просто чайте. Сега. Тази формула се прави, когато и от двете страни има жълто. Ето, вижте сега. Тук има жълто. Чай. Тук и тук има жълто. Тук има жълто и тук има жълто. Обаче, трябва да има и от двете страни. Например, тук да има и тук да има. И правим тук формата. Обаче, сега има тук и тук има. Значи я правим така. Тук има. Така. И я правим тук формулата. Ето тук. Чакайте, че камерата нещо. Ето. Жълто. Правим тук формулата. Сега да ви покажа каква е формулата. Значи. Нагоре. Наляво. Сваляме. Наляво. Качваме. И два пъти. И ето сега имаме и от двете страни. Сега я правим. Чакайте, че камерата, тъпата камера не застава на едно място на статива. Така. Ето сега я правим тук формулата. Ето. Защото и от двете страни има. И сега правим пак същата формула. Горе, ляво, сваляме. Ляво, горе и два пъти. След като го направим така, ще ви се получи тук да има жълто, тук да има жълто, тук да има жълто и тук. Правим формулата, която горе има жълто и тук долу. Правим пак същата формула. Сега. Чакайте. Добре, сега. Ще ви се е получило ето така. Намесваме го тук. Ето вижте така. Ето така, като стълба. И от другата страна. Обаче тук това и това трябва да сменят местата. Правим сега следната формула. Ето. Идваме тук на бялото. Е така. И правим. Сваляме го той. Тъй. Още един път сваляме. Два пъти долното. Сега той го качваме. Така. Завъртаме горното. И сега го сваляме. Два пъти горното. И тук сега въртим. Е така. Два пъти. И просто сега го наместваме. И ето. Наредихме купчето на Рубик 2 по 2. Надявам се клипа да ви е харесал. Харесайте клипа, абонирайте се и до следващия път. Чао!